планетарния дух настъпват промени и те оказват своето въздействие върху съзнанието на всички нас, хората, от земната плътност. Но с това идват и нови предизвикателства. Ние ще започнем да обръщаме повече внимание на хората, които се намират в нашето ниво или в подобно състояние на съзнанието. Както казват много автори на фантастична литература, хората, ние, сме се научили да бъдем психологически невидими за онези, които могат да ни причинят вреда, били те негативни хора или просто такива, които искат ние да пострадаме. Затова ще откриваме в себе си пълната свобода и ще можем да отидем където поискаме на планетата, без да се поддаваме на онези, които се опитват да ни манипулират. Следващата стъпка на психологическата невидимост е истинската физическа невидимост за онези, които се намират в различни плътности от нашата. Това е описано от десетки автори на фантастична литература. Един такъв е и днешния ни гост, Сал Ракели. Всичко това, което се опитва той да ни разкаже, за мнозина може би звучи различно, за други то е познато. В неговите книги присъстват теми за извънземния живот, духовното развитие и бъдещето на човечеството. Мой специален гост е Сал Ракели. Здравейте, добре дошли отново в България. Какво ви води толкова често тук, Сал? България е много специално място. Тя е много духовно място и аз съм бил тук вече може би 7 или 8 пъти и наистина обичам земята, хората, историята на Бейн Садуно, Петър Дънов и много други духовни енергии, които чувствам в България. А чували ли сте какво означава Мандела ефект, например? Мандела ефект. Нека да речем, че 90% от хората имат фалшиви спомени и около 5% от тях са корпоративен ребрандинг и подобряване на филми и песни, където преднамерено се променят неща и хората не разбират това. Но другите 5% биха могли да направят това, което наричаме смекчаване на времевата линия. Това не означава, че оригиналната времева линия се променя, защото би било нарушение, но означава, че може би има една или повече времеви линии, които периодически се пресичат с това, което наричаме доминираща времева линия. Така че това е малко по-сложно и включва физиката на нещата, които всъщност наричаме принцип на нелокалност по отношение на времето. Бихте ли ни обяснили малко повече за това? Влезте в детайли, ако обичате. Да, по принцип ние знаем, че има принцип на нелокалност по отношение на пространството. Това означава, че съществува онова, което наричаме заплитане, което означава, че има измерение. Ще си позволя тук малко волност спрямо модерната физика и ще се спусна още по-дълбоко в заешката дупка, отколкото повечето физици правят. Ще направя предположение, че има нелокално измерение, което е в основата си една точка или сингулярност, което е друг начин да се каже, че всичко е едно. Когато духовните хора казват, че всичко е едно, какво наистина имат предвид с това? В основата си те имат предвид, че има нелокалност, че има измерение, което едновременно съществува навсякъде и никъде в цялото време и пространство едновременно. Това е онова, което наричаме вечния момент. Сега, в някои философии, вижте идеята за миналото, настоящето и бъдещето, се съдържа също в тази сингулярност, т.е. разказа за едната точка. Не е ли нейното време, ако миналото, настоящето и бъдещето съществуват сега, означава, че големият взрив става точно сега, че имаме една единствена точка, че цялото творение безкрайно малко, безкрайно голямо и че големия взрив е холографска проекция на тази една точка, където всичко, което ние наричаме време и пространство, наистина все още се съдържа в тази една точка. То просто холографски е проектирало себе си, което поражда идеята, че ние живеем в виртуална реалност. Много хора казват това, то е най-новата лудост, че ние сме в матрицата, в виртуална реалност, ние сме персонажи в един филм с висока резолюция и има известна обоснованост това на база проучванията, които съм правил. Но вие подкрепяте ли това, че живеем наистина в виртуална реалност?
Все повече и повече изглежда, че точно това е случая. Аз имам духовни водачи, с които мога да комуникирам. Бихме могли да кажем, че сме част от една по-голяма матрица или може би можем да кажем, че всички ние имаме аспект, който е отвъд матрицата, който е отвъд виртуалната реалност, която наричаме нашия буден живот. Аз бих искал да нарека това нашия буден сън. Имаме сън, докато спим и след това се събуждаме в буден сън и това е много подобно на това, което хората на Веданта казват на хората от векове. Ако погледнете към източните учения, идеята, че ние сме в реалиите на Лила Майя или илюзията, така че привържениците на виртуалната реалност, на изкуствения интелект, наистина не казват нещо ново. Те казват неща, които ги има от хиляди години в древните ведически писания. Повярвайте ми, голяма част от хората сега ще си зададат един въпрос. А ако това не е истина, а просто илюзия, ние какво да кажем на всички тези хора? В същността си те са прави. Това е илюзия, но не е илюзия по начина, по който много хора си мислят. Ние сме реални, светът е реален, но начинът, по който възприемаме себе си в света е илюзия. В действителност, ние не виждаме това, което наистина е там. Ние виждаме светлината отразена в ретината на окото и записана от мозъка. Виждаме това, което изглежда като твърди обекти във всекидневния ни живот, което е нищо повече от вибрираща енергия с много празно пространство между частиците. Това е модерната наука. Това е в основното си доказано, че ние не виждаме това, което в действителност е там. Виждаме онова, което нашите мозъци интерпретират, че е там. Всъщност няма никакво научно доказателство за това, че там навън има свят. Всичко въз основа на това, което аз откривам, се съдържа в ума на Бог, в съзнанието. А съзнанието е всичко. Умът на Бог е всичко, което виждаме и чувстваме. Няма противопоставяща се сила там навън, която да се бие с Бога, дявол, сатана, Луцифер или както там го наричаме. Всичко това е част от проекцията на съзнанието. Това е много самотно чувство да вярваме, че ние сме сами в огромната враждебна вселена, където има сили готови да угасят нашия нещастен мъничък живот във всяка секунда. Това не е вярно. Ние сме убедили себе си, че е вярно, защото нашите вярвания са мощни. Ние сме създадени по образ и подобие на нашия Създател, независимо дали го вярваме или не. И самия факт, че можем да преживяваме безсилие в основата си, доказва, че сме силни. Ние сме толкова силни, че можем да тръгнем срещу естествената любов на Бога и да започнем да вярваме, че сме отдалечени от Бог и да имаме това преживяване, което доказва, че сме силни. Ние сме създадени по образ и подобие на нашия Създател. Това е малко дзен, но мисля, че повечето хора могат да разберат. Но когато говорите за сила, как ние разполагаме с тази сила и дали тя може да придобие и един различен смисъл, малко по-тъмен? Съществува това, което наричаме властващ елит, кабала или тъмни илюминати, или може би астрални същности, или тъмната страна, или извънземни регилианци, или орионци, или други групи. Знаете, че те искат да контролират и поробят човечеството, но всичко това е поради нашето вярване в разделението, именно поради което ние изобщо привличаме тези същества в нашия свят. Поради нашето вярване в разделението ние вярваме, че има сили извън нас и самите ние им помагаме да ни нападат, така че стигаме до там, че създаваме тези сили извън себе си. Те не са наистина извън нас. Те са аспекти на Бога, точно както и ние сме. Това е сякаш сме в сценарий на филм и във филма има герои и злодеи. Има ги и добрите, има ги и лошите. И в някои наши животи може да сме сложили костюма на злодея, в други животи може да сме сложили костюма на героя. И ние искаме да преживеем всички страни на тази очевидна дуалност. Така че играем различни роли. Жертва, извършител, добър и лош, светъл и тъмен. И мнозина от нас са стигали до мястото, на което казват: искаме да излезем от матрицата, искаме да се махнем от тази драма или илюзия и да открием кой е режисьора зад кулисите, кой е продуцента на театъра, където ние играем нашите животи. Кой е според вас?
Ами, хората го наричат Бог, наричат го Създателя, наричат го Божеството, Даото, загадката и да, можем да имаме пряк опит от това, защото ние сме продължение, ние сме режисьора, ние сме създателя, продуцента, сценариста и актьорите на сцената. Ние сме всичко това. Обикновено вие имате прогнози, които получавате за света в следващите години. Каква е последната, която научихте? Ами това е нещо, което стана малко объркващо или е било загадка за множество пророци и много предсказатели. Това, което открих преди всичко от една много материална гледна точка е, че повечето неща, които са пророкувани, наистина се сбъдват, но имат склонността да не стават във времевата линия, в която е предсказано това. Често пъти отнема по-дълго време за някои неща, за да се проявят, отколкото много хора предсказват. И това се дължи отново на силата на вярването. Има много души, които са изключително силно привързани към нашата настояща парадигма, нашия текущ модел, нашия текущ набор от илюзии, матрицата или както искат там да го нарекат. И поради това те имат много сила, която оказва влияние на това, което наричаме аспект на свободната воля на времевата линия, която основно казва, можете да изберете да се събудите сега или можете да изберете да се събудите по-късно. И много хора избират да се събудят по-късно, защото техните богове, създатели, имайки опит от света на светлината и мрака, те увековечават илюзията, да речем отвъд деня на издъхването, ако искате да използваме този израз, например. Чувам ви за втори път да говорите за тъмно и светло. Бихте ли ни казали каква е разликата? Като цяло няма разлика. Има само Бог. Но в Бога изглежда има нещо повече от светло и тъмно. Изглежда, че има нюанси на сивото, така да се каже. Тъмното е просто невежество или липса на осъзнатост, погледнато от очевидно екзистенциална гледна точка. Но съществува това вярване, че има сила, която се противопоставя на Бог, наричана Сатана, Луцифър, дявол или както изберат да го нарекат. И поради вярването, което всъщност ние създаваме вътре в тази илюзорна драма, която наричаме реалност, ние създаваме сили, които изглежда се противопоставят на доброто и на света и точно сега силата, кабала или тъмните илюминати започва да губи влияние на тази илюзия. Тяхната илюзия за сила и контрол започва да ерозира и те отчаяно се опитват да поддържат илюзията, така че те се опитват наистина отчаяно да спрат служителите на светлината, да спрат хората от това да се събудят. Това е илюзия. Всъщност не можеш да спреш хората от това да се събудят, защото като цяло ние вече сме събудени. Просто не го осъзнаваме. Но вътре в тази драма на дуалността изглежда сякаш става все по-трудно за душите да остават центрирани, да остават в своята сила, в своя мир, в своята любов, в своята хармония. И това също е илюзия. Няма такова нещо да е по-трудно да станеш този, който си. Това е лишено от смисъл изявление. Но в драмата може да изглежда сякаш има война в небесата, че има съгласувано усилие да бъдем държани в масова илюзия, в масова пропаганда, фалшиви новини, заплаха от световна война, ГМО, проблемите с ваксините, кемтрейлс, тези така наричани барикади на пътя на нашето събуждане могат да бъдат разбити и ако бъдеш хванат в капана на илюзията, това е твърде вероятно. Голяма част от читателите ви знаят, че вие имате и един специален начин на общуване. Да, моите водачи непрекъснато казват, че има голяма вероятност за икономически срив, така че много възможно е това да стане през 2020 година. Вече има признаци, че в западните държави цените на имотите се покачват и са готови да се сринат във всеки момент. Има и много други признаци, че икономиката на света е поддържана изкуствено от централните банки и колкото по-дълго я поддържат изкуствено, толкова по-здраво ще се срине, защото нарушава основни принципи на икономиката, даже принципи на физиката. Тази идея, че можеш непрекъснато да вземаш назаем и да харчиш в продължение на цяла вечност и това е случай на измама. Живеем в икономическа система, която е основно една лъжа. Кой управлява света?
Бог управлява света, защото Бог управлява всичко. Но в илюзията изглежда сякаш това са централните банки, илюминати, тайните общества, тъмните, астралните същества, тъмните извънземни. Изглежда сякаш имаш конспирация да бъде поробено човечеството и докато вярвате в това, то е истина за вас. Но тайната, най-голямата тайна, което вие казахте по-рано, нека поговорим за най-голямата тайна, тя е, че ние сме изумително силни. И това не е план, това не е загадка. Независимо как го наричате, ние сме изумително силни. Отвъд всякакви наши вярвания сме силни. Това е начин, един друг начин да се каже всичко. Така че, което наистина трябва да направим е да се събудим и да осъзнаем това и ние вече, поне емоционално, не се хващаме на тази система от лъжи и измами, както ние наричаме кабала, тъмните сили или бла-бла там каквото искате. Ние вече няма емоционално да се хващаме за това. Може би за известно време ще бъдем излъгани на физическо ниво, защото ние, разбирате ли, участвайки в физическото разпределение на стоки, услуги и други подобни, сме в крайна сметка готови да бъдем лъгани, но ние сме силни и създателни духовни същества. Няма да се уморя да повтарям това. Ако наистина разбирате колко дълбоко на подсъзнателно ниво сме силни, вие сте свободни. Но как това ниво на съзнание може да се съотнесе в един материален свят, в който ние живеем? Ще има много драскане с ногти и скърцане с зъби, както се казва в Библията. Ще има хора, които ще се борят, за да се задържат за своята илюзия, за реалността и икономическата система, според която живеем. И докато тя започва да се руши и отпада, много хора ще скачат от прозорците, ако тяхното инвестиционно портфолио се сведе до нулата само за дни. Същото ще направят и някои хора, ако банките затворят. Те ще полудеят, ако нямат пари на ръка или някакво злато или сребро или някаква земя, например, която да продават или да отглеждат плодове и зеленчуци. За всичко това е говорено в книгите, затова няма да навлизам в големи подробности. Въпросът е не дали това ще се случи, въпросът е кога ще се случи. Това е най-големият въпрос. Големи автори и водачи все още казват, че има повече от 50% шанс това да стане към 2020 година и че има 80% шанс това да стане към 2025 година. И преди това също се говори и за около 60% шанс от Трета световна война. Това звучи наистина ужасно, звучи като обреченост и мрак, но на нас не ни е позволено да се самовзривим с ядрени оръжия. По-висшите ще се намесят и ще предотвратят това. Те вече са го правили 5 пъти според информацията, която имам аз. Така че на нас не ни е позволено да унищожим цялата планета. Може би части от нея да пострадат. За душите, които искат да имат война, да изпитат това. Така че на нас не ни е позволено да унищожим цялата планета. Голям процент души, които искат да преживеят това, онези от нас, които наричат себе си в по-голяма степен еволюирали, нямат желания за война. Ние искаме свят изпълнен с мир и хармония и безусловна любов, но ние споделяме планетата с много по-слабо еволюирали души, които все още искат да научат нещо за войната, силата, нещастието и страданието. Така че те ще получат удовлетворяване на тяхното желание, защото те са мощни създатели. Но планетата е достатъчно голяма за онези от нас, които не искат да продължават да преживяват война, бедност, страдание, да могат да създадат една нова реалност, една нова земя. Ето защо видеото в интернет за 3 паралелни земи е толкова популярно, защото хората започват да получават отговори, започват да казват, има 3 паралелни земи. Всъщност те са повече от 3, но в 3 доминантни времеви линии хората виждат онова, което искат да постигнат, това, което аз наричам реалността на 3, 4 и 5 плътност. Реалността на 3 плътност е тази, в която ще има обреченост и мрак, която ще става все по-замърсена, проблемите с имиграцията в Западна Европа, проблемите с насилието в Америка, ГМО, хемтрейлс, изтичане на радиоактивност от ядрени електроцентрали, замърсени океани, пластмаса и всяко същество на планетата ще бъде замърсено точно толкова, колкото и сега. Пластмасата е във всяко вдишване, което правите. Има микроскопични влакна пластмаса, които ние дори не усещаме как влизат в нас. Да, ние се учим да се адаптираме към това, но аз мога да нарисувам страшни истории за реалността на 3 плътност.
За щастие има две други доминантни плътности. Четвърта плътност, която е реалията на метафизиката и повисшето съзнание и способността да се създава нещо различно от матрицата. И пета плътност, която аз наричам възнесение, която е истинската трансцендентална реалност, която съществува едновременно със света на илюзията. Има ли какво да направим? Да, абсолютно. Ние може да се отървем от нашата емоционална инвестиция в матрицата, в обречеността и мрака. Можем да се научим да изграждаме нова икономика. Някои казват, че това са криптовалутите. Аз не съм толкова сигурен в криптовалутите, но да, възможно е да се изгради икономика базирана на естественото изобилие на Вселената. Може би това включва алтернативни валути за известно време и може би в края на краищата пълно премахване на парите, когато осъзнаем, че сме безкрайно изобилни, че Божието царство е в нас, както е казано в Библията. Това не е просто измислен набор от думи, това е буквално вярно. Небесното царство е в нас. Има учен Насим Харамейн, вероятно сте чували за него, който го е доказал математически в лаборатория, но разбира се, това още не е прието от модерната наука. Така че ние трябва да се събудим за разбирането на това, че живеем в една голяма лъжа, в която ни убеждават под идеята за липса, оскъдица. Това просто не е вярно. Но поради нашите вярвания ние можем да имаме преживяване на недостиг и оскъдица и поради това можем да имаме и икономика на бедните и богатите, която е друга пълна лъжа. Нито едно човешко същество не е нужно да стои гладно или в някаква оскъдица. Носят се много истории. Една от популярните, измежду които е, че населението трябва да бъде намалено до 500 милиона и че ще поддържаме 500 милиона, защото това число е добро или защото някой е решил, че това число е добро. Аз наистина мисля, че ще има пик на населението, а след това намаляване. То вече започна да намалява населението в някои части на света, но в Африка все още имаме взривно увеличаване на хората, както и в части на Близкия изток с големи семейства и очевидно това там не е тенденция. Но майката природа има начин да балансира всичко и е много вероятно да има някакви екзотични вируси и бактерии, които навлизат сред човешкото население и предизвикват някакви мащабни проблеми. Истинската причина е в срива на имунната ни система и това вероятно ще възникне. Твърде вероятно е някакъв масов срив в имунната система в някои от най-пренаселените райони на Земята да се случи. Това е едно предсказание, което може би е неизбежно, защото планетата в сегашното си състояние не може да поддържа 10 или 15 милиарда души. Това ще изисква промени не само в технологиите, но и в икономически разпределящите се системи, които не са способни да изхранят подобен брой хора. Но колко странно, когато говорим за извънземни цивилизации, ние никога не си задаваме въпроса с какво се хранят те. Много от тях са еволюирали отвъд необходимостта от физическо препитание. Те взимат своята енергия директно от прана или от енергията на жизнената сила или от това, което можете да наречете космическо излъчване, ако повече ви тегли към науката. И нашите тела са способни да мутират по начин, където не е необходимо да убиваш растения и животни, за да се препитаваш в физическа форма. Има хора на Земята, които могат да постигнат това, наричат ги бретарианци. Няма много праноеди, има около 20 индивида по света, които са постигнали това, което аз нареках кристално светлинно тяло. Но ми беше казано от моите водачи, че през следващите 20 или 30 години потенциално ще има милиони от нас, способни да постигат кристалното светлинно тяло. Това ще стане чрез пречистване или изчистване на старите емоционални вярвания и начини на мислене и може би някаква медитация и дихателни техники и след като се фокусираме на по-висшите реалии и по-висшите измерения и това как да ги попием със своите физически аз, това всъщност се преподава в семинари на много учители, които ни казват точно това. Мнозина биха казали, че това са просто приказки под шипковия храс. Разбира се, ще има хора, които смятат така, защото вижте колко широко разпространена е лъжата, че ние сме само малки индивидуални хуманоидни форми,
с много малък решителен глас в това, което става в този свят, които са отделени от Бога, че ги има всичките тези сили, които се опитват да ни поробят, така че е много разбираемо, че ще е трудно за много хора да повярват. На много от хората им е трудно да се справят със своя брачен партньор, с плащането на сметките, с деца, които са на наркотици. Разбирате ли, има много проблеми в този свят. Ние не отричаме от това. Ние определено не сме в отрицание, но ние търсим истински решения на проблемите на този свят и един от тях е да се създаде просветлена икономическа система, което ще стане въпрос на време и ако на достатъчен брой хора им писне, системата на богатите и бедните, такава каквато я познаваме, ще капитулира. Истинската сила, не тази илюзия, така наречената сила, която елита има, ще бъде разбита. Нека завършим с един много важен момент. Ако някой има истинска сила, защо би имал нужда да управлява други човешки същества? Защо би имал нужда да манипулира и мами другите човешки същества, да заробва други човешки същества? Ако имате истинска сила, вие не се боите от нищо, не се боите от това, че някой ще ви отнеме силата. Ако се страхувате от това, значи преди всичко вие не разполагате с истинската сила. Това е илюзия. Ето защо този така наречен властващ елит, който иска да управлява и поробва всички, е с фалшива сила. Това не е истинска сила. Истинската сила не изпитва необходимост да поробва никого, защото осъзнава, че всички сме деца на Бог, без изключение. И нека приветстваме факта, че сме едно. И науката сега доказва, че сме едно. Това не са празни приказки. Ако навлезете достатъчно дълбоко в квантовата физика и най-новите проучвания и изследвания, вие ще откриете математическо доказателство и лабораторно доказателство, че сме едно. Сал Аркели, благодаря ви за участието.